Масово е мнението, че фолк певиците имат преди всичко голям бюст. Десислава обаче притежава далеч повече неща. Сексапилната блондинка не е спряла да пее откакто е в къщата, а сега направо ще удиви Азиси Катето Евро с невероятния си талант. Деси си измисли мелодия и текст и запя така, както никой преди това не я беше чувал. И аз викам, сега се направя, че не съм го чувал. Патрите ми вечери! Да обясняваш повече ни. Аз не мога да мисля на английски. И импровизирам. Много често вкарам думи, които наистина съществуват.